Здравейте хора, един месец по-късно се завръщаме към YouTube и към Brawl Stars. В днешното видео ще отворим 10 дедбокса и Brawl Pass звездички. Хора, от толкова време ми е нямало. Хора, ние сме този път с друг телефон, който да може да играем игри с повече мегабайти. Примерно Clash Royale, DVD си изтеглих. Да, сега ще отворя Deadbox. Ето тук Supercell ги раздаваха 10 Deadboxa. Имаше 2, аз ги отворих да видя какво представляват. Стават много коинс дава. Прекалено много коинс. Според мен. Както виждате, имаме 4 джема, което е малко зле. Бях ги дал за челендж. Към 20-30 джема бях в челендж за ето този скин. Да, който не е много добър. Помислих, че е на някой друг броулер, като Колет нещо, помислих, че е, но не беше. Така да се запутим към 10 дедбокса. Един месец по-късно, хора, вече сега има вакансия 4 дена. Ще се опитам да кача поне по едно видео до неделя. И ще се опитам вече събота и неделя да качвам. Да, 9 неща, което не значи, че може да има нещо. Ще има ли? Не. Спрей. Най-тапите малумни неща. 9 неща пак. Хоп. Когато са 9 неща, шанса да ти светне и да ти даде нещо е много малък, хора. 9 пак. 6. На 6-то светва. На 6-то и хайперчарж на Анджело. 5000 коинс. Скин. Нов броулер. Чък. Нов броулер. Чък. What? Дайте ни скини броулер в една кутийка. Player icon и пинче сигурно ще... Не, да, пинче ще... What? И хайперчарж и броулер. Супер. Интересно ми е дали ще ми се падне. Много искам да ми се падне скина на Стю и на Dynamite, дет хвърлям мозъци. Защото е откачено да хвърлям мозъци Dynamite. И пак 9 неща. Ще светне ли нещо едната кутия извънземно направо? Само коинс? Не. И един пин. Почти цялата кутия беше пълна само с коинс. И тук 9 неща за пореден път. Star Power. Окей. На Амбър. Да видим дали може да се падне легендарен броулер от Deadbox. Мегабокс направо си го казваме, защото са почти еднакви. Сега може да видите абсолютно същото. Само че дизайна. Едно дет са сложили вместо мега и пак 9 неща. Десятка. Седни. Моля ти се, игра, свети. Давай. Спрейче. Разбрах, че е давало на 30 и 35 ранг, които са били преди такова, защото апдейта е дошъл. Са дали някакви спрейове. Много интересни. 9 за пореден път. Това или 8 или 9 кутия или 10 е. Ще светне ли 200 блинк, което е много малко. Поне 500 трябва да дам. Още една кутия има ли? Нека да видим. Да, има още една кутия. Сигурно е една от последните. И отново 9 неща. Отново 9 неща, хора. Какво е това? Свети. В долния десен ъгъл може да видите. И Star Power. Още свети. Този Star Power май нали беше по-добър. Още свети. Продължава. Още свети. Кордилиус. Нов легендарен броулер. Омага, какво завръщане. Нов легендарен броулер Кордилиус. Омага и продължава да светка. Омага, легендарен броулер Кордилиус. О май гад. Сега вярвате ли да ни даде Кенджи или Драго? Някакъв друг легендарен броулер. Омага. Кордилиус. 5 от 12. Дали ще станат 6 от 12? Натискам. И с Колет.
Да, колете нямам. Втори бролер. Колет ми се пада. Уоу. Леле, мале. Уоу. Какво нещо? И тук е едно спрейче. Ако това е била последната кутия, много добър завърших. Даже има още една. Моля се, поне да е нещо различно от 9. Нещо различно от 9. 10. Тук задължително ще има нещо. Задължително. Поне едно скинче. Няма ли да ми даде тази игра? Скинче, моля ви се. Суперсел. Свети. Скинът на Стю. Той е много хубав. Дайнамайт. Пожелахме си го, ето го. Преди 2 минути някъде си го пожелахме. Ето го. Тук пинче. Този пин е добър. Ама аз не ползвам пинове. И това сигурно беше последния Dead Box. Не, има още, какво ста? Тези Dead Box-ове не свършат. Аре, видях, че може да ти се паднат 18 или 19 неща. Дали сега като цъкна може да се случи, защото това е реар нещо. 9 неща. Скинче. Дайте ни скинче или броулерче. Тук май нищо няма да има. 13 коинс, лол. Много малко коинс дават. Но като ги събереш, бива. Последния бокс беше това. Да. Този скин иска да не се падне, защото е много як. Много е готин този скин. Хубав е скина. Пам този скин. Нека да погледнем. И този скин на Корделиас не е лош, но Корделиас не се падна, така че. Нали Корделиас се падна? Мисля, че да. Уоу. 6 нови неща имаме. Както може да видите, Шели ми на 46 ранг. Ранг сестеравата новата дойде. Ето тук ще ни дават боксове, сигурно ще си вземаме най-последната. А тази ще дава 20 неща и задължително Hypercharge Legendary скинове ще дава направо невъзможно, хора. Но ние нубовете ще сме си на най-последните. Но нека 46 ранг, близо съм до Макс, който е 50 вече. Близко съм на Едгар ми на 38, тук Star Power да го сложим. Кой беше по-добър, не си спомням, но този май беше по-добър. Да, беше по-добър. Доколкото си спомням, бях гледал Ванко или... то ще си оставя, който съм ползвал. Мога да махна Лили. Доста кои са. В началото на видеото съм сигурен, че имахме под 1000. Към 4000 сме изкарали. Почти 4000. Пайпър 38 ранг, хора. 38 ранг. Преди това беше невъзможно. Да, но нека да видим сега. 3 нови бролера имаме. Уоу, 3 нови бролера. Колет, Епик, Митик, Чък и Legendary Корделиас, който мисля, че ще го вдигна. Направо още сега се чудя да не го вдигна, но не искам да прибързвам. Има 52 от 84 броулера. Виждате, Биби нямам, Гриф нямам, доста епик герой нямам, Ханг даже нямам. От епик бих искал да ми се падне Биби, Гриф на стария ми акаунт, който беше доста OG. Има го, но изгубих си акаунта. Колко жалко. Да, тук сега Бро паса да се насочиме. Както виждате, тук бях отворил една звездичка без да искам. Но виждате, че има към 10 звездички има. Да, тук да вземем коинса, 100 кредита. За Кенджи събирам хора, но като гледам новия бролер ютубърите, дето снимат, доста е щупен. Джуджуто. Доста е щупен, като гледам. Може на него да случи да събирам. Но нека да почваме да видим дали може да ни се падне поне един бролер, защото дедбоксовете цели 3 се паднаха и един скин на Dynamite, който е много хубав. Legendary! Още от втория дроп Legendary! Какво става в това видео, хора? Какво става в това видео? О май гад, хора! Натиснам го един път и директно Legendary. What? От втората звезда! До сега никога не ми се е случило такова нещо. Уау! Дали може да ни се падне
герой, Биби, както си казахме. Или Гриф, или Бо. Някой. Или Кланси. Или някакъв легендарен броулер, хора. Натискам или Hypercharge. Нека да видим. И скинът на EMZ. Този скин е добър. Въпреки, че не играя много с EMZ. Но е един от добрите скинове на EMZ. Плея Аркон и Спинче. Така, другия дроп. Уау, Риер. Падна ли се Legendary? Вау. Вау. Наистина вау. Риер. Сега ще следват Риер, Супер Риер и малко Епик. Колко време Епик, да? Колко има 5 дена? Дали мога да го максна? Защото сега съм на 33-то ниво. До 50-то, ако се разиграя, мога да го максна. Паса. Да вземем още едно гарантирано Legendary. Но сега продължаваме към звездичките. Хоп, Риер, Епик, Митик, Епик. Епик ще си е. От Епик, защо да пинчета? Те не са Епик, те са Риер на Супер Риер са направо. Защото почти никой не ги ползва. Епик, Митик поне, Митик. Последно натискане. Да, хора, от нов телефон сме, от едно Samsung 6 сме, което има повече гигабайти, може да играем по-разнообразни игри с повече гигабайти, които да са на макс графики. Защото телефона, дет ползвам, няма толкова с гигабайти, но ми е профила на FIFA, който доста се разиграх. Епик. Там ми очаква видео, събрал съм джемчета за едно видео. Може утре да го кача. Ако това видео не се качи днес, ще кача това утре и на FIFA-та от други ден. Но да, има джемчета, малко геймплей може да ударим. И последни два дропа. Хоп, нищо. Последното. Хоп. Супер Риер. Важното е, че ни даде едно легендари дропче. Тук какво има още ново? Само да проверим. Сигурно скина на Dynamite, не. 2 win с Мортис. Това са го променили, което става не е от най-доброто, а на Анджело Hypercharge. Който аз Анджело не бих играл. Аз тук съм нямал. Мога вече да максна Кордиляка, който ще е доста опи. Но аз сега се опитвам да направя Шели 50 ранг. Имам 4000 блинк. Ако съберем още малко и ще видим да си купим някакво скинче. Но хора, така, мисля, че това беше изключително добро завръщане. 3 броулера, хайперчарджове, гаджети, Star Power и Legendary Drop, който ни се паднаха неща. Доста добро завръщане. Най-добрите завръщания някога. Но мисля това да бъде всичко за този клип. Хора, ще се видим скоро. Айде, чао!